Добро утро отново от нас. Гостува ми Джак Никълсън, Герасим Георгиев Геро. Добре дошъл. Де да съм, Джак. Да, нами, здравейте на всички. Добро утро, добър ден, който, както е започнал деня. Много съм щастлива да те посрещна в нашото студио. Значи взаимно е да ти кажа. Нали? Да. Значи бях изненадана да разбера, че всъщност твой псевдоним ти е даден от един легендарен актьор. Така се стекоха обстоятелствата, от Гетс. От Гетс? Да. Просто имахме среща преди да кандидатствам в Витис. Човека да види дали изобщо нещо става от мене. То пък за толкова кратко, както и да е. И той тогава ме попита как ти е цялото име. Аз викам, Герасим Георгиев. Той, а, ти като мене, вика, аз съм Георги Георгиев. Обаче вика, как ти викат накратко? Викам, Геро. А, славиш като мене. Аз съм Георги Георгиев Гет, ти славиш Герасим Георгиев Геро. Така вика, защото Георгиев вика, какво е това? Обикновено. И ето, бам, бам. Какъв съвет ти даде за кандидатстването във Витис? Мисля, че... Каза ти, че ставаш, разбира се, не? Или не, не беше каза, че, не, каза, не. Не, а не сигурно не бях аз. Той каза, че спокойно мога да отида да кандидатствам, всичко е окей. И да, знаеш, кое е може би това е най-важно за целият ти живот професионален в това. Да. Да си такъв къвто си, без да се опитваш да се правиш, да се преправиш на друг в живота. Естествено, ние всяка вече сме други хора. Да. Но е хубаво това нещо. Всяка вече банкер, любовник, убиец. Това е кой го работи това нещо? Да. Таксиметър, шофьор, всичко. Какво си искаш? Всяка вече различно. Аз не знам каква пенсия трябва да плаща тази държава. Аз толкова професия съм упражнил вече. Нали? Да. Обаче в това, което ти правиш като актьор, си най-добър. Ти наистина си добър актьор. Ти кога разбра, че ставаш обаче? Аз още не съм сигурен дали не ставам. Дори с годините, колкото повече играеш на сцена, толкова повече въпроси и съмнения изникват в тебе. Когато си по-млад, не си задаваш тези въпроси. Хвърляш се направо на сцената и играеш. Когато сега, колкото повече остаряваш, колкото повече така натежават годините в театъра и толкова повече почваш да се притесняваш, да се съмняваш. Сега скоро имахме премиера в Малък градски театър зад канала. И така погледнах, че по-младите колеги бяха по- така, скачаме веднага в дълбокото. Ние вече малко по-прошарените. Викам, какво става с нас, бе? Явно това е начинът. Взимал ли си се на сериозно? Ми, може би някой път, не, ако кажа не, ще излъжа, естествено. Да. Някой път имало такива моменти, които жестоко съжалявам за тях, но мисля, че съм ги отвърлил доста назад. Много смешно в България да се вземаш на сериозно, особено в България. Защото всичко е, хората не си дават, може би, сметка, че няма вечни неща. Днеска си дава на това положение, нещо така повече внимание, камерата, прожектора към теб, обаче утре няма да е така. И какво правиш утре? С тези, дето се съдържал като... Както е... Няма вечни неща. Кои са твоите авторитети? Защото ти като си бил млад, със сигурно си имал съмнение, ставаш ли, не ставаш ли, тързал си се. Да. Кой беше човека, който ти каза, давай бе, Геро, давай, ти си, можеш? Ами, по принцип, най-големите авторитети, естествено, което надявам се във всяко едно семейство, това са родителите. И баща ми, и майка ми. И, които винаги са ме подкрепали. Баща ми беше малко със съмнение за тази работа, моята, за актьорската работа, но аз после в последствие разбрах, че той нарочно ме е обезкуражал, за да ме окоръжи още повече. И което даде ефект, надявам се. Иначе, от, специално за професията, всички големи имена. Имах удоволствието да играя с Калоянчев на сцена, което за мен е... Какво ти каза Калоянчев? Много смешно, аз това съм го казвал, седим вече, играем отдавна. Да. И аз един му викам, Бекала, ти викам, механото ли си завършил в Бургас? Той ка, да. Викам, аз съм завършил механото. А, така ли? Викам, баща ти мандриджа е бил? Той ка, да. Викам, и моя мандриджа. И той по време вика, той ми краде биографията. Че хубаво! Не знам, много, много, много се допаснахме като характери, като бой, и той абсолютно... Ти вика, назначен ли си в сатирата? Викам, да. Два пъти да значат. Това казвам на времето. Това е спомням. Удоволствие беше. Това е човек, машина на сцената. Просто такъв влекач, който жестоко. И, за съжаление, много от големите, които наистина шапка им свалях и когато минавах по коридорите, примерно в Народния, ако сме засичали, съм заставал мирно и се лепиш за стената. И Велко, и Наум, и това просто са... Някой от тях дал ли ти някакъв такъв практически съвет, който ти е станал като рутина и ти го прилагаш всеки път, когато си на сцената и винаги ти стои там някъде? Ми, не знам, не мога да спомня точно кой, но мисля, че той е общаващо. Всички, които са те големите, работят по този начин, казва, като сваниш на работа, я свършваш до край. И без компромис, т.е. свършваш до край. А дали ще, какъв е крайният резултат, това вече вика, го решава публиката и това. Но ти свърши работа до край. И аз така гледам да правя.
далеч съм от мисълта, че можеш да се харесаш на всеки, на всеки и всяка публика да те харесва. Да, но ти важното е да свършиш нещата до край. И да си абсолютно честен пред себе си, че не си скатал, не си маркирал, не си наполовина. Днеска съм умрен, ще играе на 50%. Не знаеш, той те пил. А страда ли си някога, че, примерно, ти дават повече комедийни роли, или че си, че ли си играеш повече женски роли понякога? Или... Играл съм на 7 сантиметър ток съм играл. Как си играе на 7 сантиметър ток? Защото аз съм играла, на мен ми е удобно, но не знам на теб. На мен ми стана удобно. Колко време издържа на този 7 сантиметър? Близо година и половина, две играхме мюзикъл в Младежки театър, да. Някога причи от горещо. И там героите, нали, знаеме от филма става. Колко време по време на спектакъл? О, час и половина, час и половина. На 7 сантиметра. Тогава разбрах, Диана. Какво ни е на нас? Че сексът това е нищо за жените. Да се събудиш токчета след час и половина висок ток, това е повече от секс. Така е. Повече от секс. Това сега можеш да го оцениш, нали? Сега го оценя. Вече като видя някоя жена, която викам, разбираме абсолютно за какво става въпрос. Добре, а какво значение имат наградите? Това, че те оценяват. Имаш Аскер, който ти получи на... Точно когато аскерите честваха 25 годишен юбилей. Да. 2015. Ами, сега, някой ако ти каже... Така, не ми пука за награди, това не ме. Това е лъжа, като няма такъв човек, който да не обича да му признаят работата и да му хранят работа. Ами, приемам ги абсолютно като така една похвала, едно обръщане на поглед към мене, към моята работа, която съм свършил и оценяване, за което много благодаря. Иначе, за България лично, защото сега, примерно, вземеш Оскар, там нещата стават съвсем други. Ти виждаш съвсем друга писта, знаеш за какво става. Просто тук, на третия ден... Всяко чудо за 3 дни. Всяко чудо за 3 дни. Пък и той имаш един лав на градиш, един човек не го търси повече за работа. Не, така ми нищо. Прекрасно са наградите, но не са определящи за това как ти ще работиш и какво ще правиш. Особено за България. Ти мислил ли си, какво би работил, ако не беше актьор? Идея нямам. Не, нямам идея. Идея нямам. Добре, всички тези роли, дето си играл, всякакви професии, нещо, не те ли... Не може да ме... Аз обожавам спорта, което може би не ми личи вече, но може би, ако... Футболист бих стал на времето. Защото си играл в футбол, народни танци 7 години. Съм блъскал жестоко, 13 години съм блъскал народни танци. 13 години? 13 години. И от кога не си не играл хора? Защото хоро винаги се може да се играе, зависи колко се хвърляш. Да. Аз вече като хоро, така се... Еми, то вече като си по-младо, ти рипа кръвта малко повече и там искаш да покажеш пред това. Да. Вече като легнеш, по-леки. Като натежат килограмите, като сложиш камък отпред, малко по-леко и вече там вече почваш само обръщаш внимание на жеста. На... Да. Чълъм се казва, чълъм. Това ще да бъдеш или футболист или какво? Нищо. Или какво? Нищо. Или футболист. Аз съм фърлил някъде. Това е да се приключи. Не, повярвай ми, може би от 10-ти ми години, наистина, 10-12 години, аз съм харесал съм, искал съм да бъда актьор, артист и това съм станал. Няма по-хубаво нещо от това да имаш цел в живота. Имаш ли цел, всичко става толкова лесно. Почнеш да се блуждаеш, това пътя става много... Така, гониш едно нещо и го стигаш. Имаш прекрасно семейство, Геро. Да. С страхотна дъщеря и съпруга. Да. Не знам как, кога се прибираш, защото знам, че влизаш от спектакъл в спектакъл. Аз съм им оставил снимки да ме гледат. Снимките, да. Те вкъщи си те гледат. Да, целуват снимките. Цветя полагат пред портрета. Това. Ами да, самата ти знаеш, че особено когато си актьор с малко повече ангажименти и програмата е малко по-сгъстена, но това... Напоследък някой ти каже, абе нямам работа. Нали? В смисъл, в България няма работа. Няма. Виждаме какво снимки е това? О, роди се, ето, на цветница се роди. Нека да кажем на нашите зрители, ако не знаят какво работи твоята съпруга, с какво се занимава. Спортен журналист в другата канал 3. А дъщеря ти носи прекрасното име Йохана, което вече е на 8, нали? Жива и здрава да е. Тя интересува ли се от актьорска работа? Знам, че те гледа. Заяви скоро, някъде бяхме на някакво интервю и те казаха, дай да взимем. Каква иска артистка? Какво? Абсурд. Аз викам, аз изпаднах в потрес. Как артистка бе, татко? Иска. Викам, не дей. Иска. Не дей. Ти самата, ти говори, моля, обясни, че тази професия не е много... Не мога. Не мога. Както и да е. Никога няма да спра желание това. Да. Бих дал, ако ме пита, бих и дал съвет, но нашата професия, особено за хората, които се занимават с култура в България, в момента е ад. Факт. Но ти не спираш да играеш. Колко спектакъла играеш в момента?
сега като кажа, сигурно ще... Кажи. Ще фърлят по телевизора. Нека. Ами към 10-11 спектакъл игра. Да. Добре, да. Като играеш толкова спектакли, всяка вечер си в нова роля, нямаш ли случай, в който да си миксира от единия спектакъл текст в другия? Не. Това не ти се е случвало никога. Не. Еми, нали гледаш програмата? Днеска играя това. Ами да, с много колеги от на Запад сме си говорили, че смисъл, кой играеш ти, колко играеш ти? Аз вика, играя в 10 представи. Как е 10 представи? Аз играя в едно, всяка вечер едно и също играе, това прави. А ти? Аз викам, аз всяка вечер различно. Как? Ми така, вика. Те са възхитени от това, защото те не го умеят. Това е изключително умение, наистина. Ами да, но... Но не би трябвало да се оплакваш, не? Не. Ти си щастлив от това. Да. 10 представления и можеш всяка вечер си... А що кажеш, че е яд? Ами яд е, защото... Тото е много... Уморително е. Уморително е. Ти пътуваш много... Много пътуване. Значи иска се пътуване. Така е. Това да се забиш локално в един, няма как да стане. Няма. И защото, да си стоиш тук в София или ами, така? Да, нали, няма не ста, пък и тези хора, които са в по-далечени от мега полиса София, нали, те искат да видят театър, но те не могат да дойдат. Ти трябва да отидеш по тях. Трябва да отидеш по тях. И така пътуваме. Аз започнах тази тема с пътуванията ти, защото наистина ти си позволяваш да си доста далеч от семейството, но не почерпи ли ти опит от едно предаване, което на времето водеше по BTV. Казва се горчиво. Я да си припомним. Не дей, моля те. Това са тежки моменти. Вашите усмивки, бурни аплодисменти за водещия на спектакъла. Неповторимия Геро! Добър ден! Здравейте, уважаеми зрители на BTV. Представям ви двойките в днешното издание на горчиво. Почисташ витрини. Пред тен дека сте се запознали. Да. Ти си висял сигурно и си чистил. Знаете, може ли ми подадете кофичката? Ей, един момент, жената. Чат. Заповядайте. Коя сте вие? Аз съм жената Паек. На какво не си се качвал от най-дълго време? На дърво, на лодка или на люлка? Люлка, люлка се люля, девойко люлка. За кой от кавалерските жестове ти не би се сетил никога да направиш към женати? Да й държиш палтото, докато се облича. Първи жест. Втори жест. Да й отвориш вратата на колата и да й подадеш ръка да слезе, нали, жената, да се фане. Да, благодаря. Или да й изрецитираш стих. Да й отворя вратата. Никога не би направил това, не? Да? Глеза, какъв си умен. Да виж какъв топът. Топът, какъв умен излезе. Толкова добре вървеше до момента всяка икона. Да видим. Стих, да изрецитираш стих. Нямаме съвпадение. Как да продължа след това? Това са ти, знаеш, гениални неща. Гениално имаше. Беше това предаване. Гениално беше, наистина. Много смешно. Ми тук, тук имаме хора от твоя екип, от камерите, те са били с мен заедно там. Това беше 30 минути, така компресия на емоциите. Жените се казват всичко. Там установих. Те нямат спирачки. Така. Уникален случай, мога да не ги говорим, но както да е. Хубаво предаване. Хубави години бяха. 4 години хубави, много хубави. Скъци тогава беше продуцент. Прекрасно се работеше с него, всичко точно. BTV тогава всичко вървеше окей, така. Така. И само добри впечатления. След това предаване ти се ожени, нали така беше? Хората е добре да живеят. Един не, напротив, защо толкова хубаво беше? Ти си почерпил опит от него. Аре, не, ти гледаш за коста и после се фърли директно на главата. Сега обаче ти предстои една друга сватба. Да. Една голяма френска сватба. Тоест, нашата голяма френска сватба е един спектакъл, който сега те първа предстои да го видим на столична сцена, но преди това ще го видим на сцената на Драматичен театър Враца. Нали? Да, да, там ще бъде първата премиера. Автори са Жан-Жак Брекер и Морис Ласак. Под режисурата на Асен Блатечки. Невероятния. Просто Асен Блатечки. Асен Блатечки. Нашите зрители виждат едно малко клипче, което... Евелин Костова, Бойко Крастанов, Евгений Будинов, Светлана Бонин, Христо Бонин. И Христо Бонин. Да. Много прекрасна френска комедия. С страхотни обрати, с страхотни емоции. Ти ли се жениш сега, че... Не. Как сега? Добре, айде, един от тези, които се женят, си ти. Семуа. Уи. Как се работи с Асен Блатечки? Добре, прекрасно. За първи път ли работите заедно? Като режисьор, актьор. Да, прекрасно. Човек, който знае кой иска, какво да изиска от актьорите, всичко окей. Най-важното е да
да изпитваш настроение и положителна емоция по време на репетициите. Това изпиташ ли го, то ще го предеш после в спектакъл. Ние мисля, че репетирахме много хубаво, с много усмивки и това да много се предаде на сцена. Ще се предаде, няма начин. Кажи ми, да завършим с една реплика, любима твоя... Свършваме вече предаването. Свършваме. Абсурд. Добре, остани, на мен ми е много приятно. Една реплика от нашата голяма френска сватба. Любимата ти реплика. Любимата ми реплика, господи, моля Боже. Ти какво, ти какво казваш, че слагам кариерата си на щастието на сина ми? Да, това правя. Така става номер едно в политиката, така става номер едно в Франция. Ето, аз ще играя депутат. Може ли само едно много бързо обращение искам да направя към зрителите? Да. Каня всички зрители на BTV да посетят киносалоните и да гледат премиерата на филма Възвишение, която тръгва от 10 ноември по кината. Страхотен български филм, страхотно направен, ще изпитате страхотна емоция. И за още една кинопремиера. Посоки? Посоки на 26 януари и той тръгва по кината. Филма, който беше в Кан. Аз и двата ме убиват. Няма как. Но ако ще видите, нали, сега... тези, които... Добре, както тези, да го кажеш това? Значи, сега, като изглеждаш, сигурно и двамата режисьори ще те убият. Не, напротив, те са ми платили пари да го кажа това нещо. Така, тези, които не ме харесват, ще изпитат жестоко удоволствие от тези филми, за да видят как този, който не го харесват, го убиват като куче. И така. Заповядайте, кино трябва да се гледа в големите салони, да изпитат пълното удоволствие на киното на голямата лента. Много повече са тези, които те харесват, Геро. Много хубаво стана. Ми много, благодаря ти. Аз вече дърпам надолу. Благодаря ти. Успех. Мерси. Продължаваме нататък. Благодаря. Благодаря ти.